Вашия коментар какъв е? Такова нещо не се е случило никога в държавата. Планини от кеш, партия на пудела, мога да кажа, вие сещате коя е тази партия. Това красиво същество носи пачки към господарите си, които ги видяхме на снимките, кои са. Вие видяхте ли на снимките, кои са? Кой е на снимките с тези контрабандисти, колеги? Да видяхте някой от ДПС? Да видяхте някой от ГЕРБ? Целият елит, в кавички, на ПП, ДБ е на тези снимки. В дружески, да не кажа особени така състояния, с едни контрабандисти. Какъв е коментара на медиите? Такова нещо случва ли се? Искрено се надявам прокуратурата да ни прикрие нещата и службите за това нещо и да излезе цялата истина наяве. Българските граждани трябва да видят кой политически елит открадна техните пари. Защото това са парите, които трябваше да са бюджета и да бъдат за българските граждани. Видяхме къде са. По скъпи почивки в чужбина, по планини от кеш, в които се е финансирало, се вижда какво вече. А да говори за мутренски времена, Сим Петков, след като това се е случило под ръководството на техния финансов министър, техния МВР шеф Рашков и цялата тази кохорта, която е в, меко казано, особена близост, почвам да се съмнявам каква близост е цялата тая група, нали, това е нечувано. Нали, се надявам и медиите нищо да не бъде скрито и да се стигне до края институциите да работят, но и вие да казвате истината, защото България такъв скандал не е виждала до този момент.